Здравейте, приятели! В това видео ще се постарая да изясня най-сложния въпрос в развитието на науката, техниката, въобще на Вселената, цивилизацията. Патриотизма и всичко останало, с какво зеления бош е по-лош от синия бош. Така, имам ги ето двамата бошовци. Така, зеления бош. 6 ватт часа, произведен в Малайзия. Така, град Германия, там е разработен най-вероятно. Има тук селектор. Дали на мощност, дали на обороти, за малко ще видя. Така, синия бош. Не, че съм почитател на такива малки джуджавки, винаги ползвам вентоверт, но това нещо си го взех наскоро за 50 евро от Амазон Германия, от някакви разпродажи. Така, тук няма капаченце за зареждането. Вълта пише, отново произведено в Малайзия, Штутгарт, Германия, там е разработено. Така, тук обаче не пише колко ват часа и така нататък. Сега, основна разлика, която виждам, е, че това устройство, синьото, може да работи с натискането на бутона. И тук, нали, неутрална позиция не работи и това е ревърса, обратното въртение. Тук няма такъв бутон, има въртение на едната и на другата посока, но тук трябва да се натисне, за да действа. Тоест, то действа с натиск. Е така, действа. Няма тук бутон за действане, което е доста изнервящо, между другото. Тук има настройка на мощността. Так, максимална. Ще пробваме на средна да го сравним с този. Ето как се задейства. Той също може с натиск да се задейства. Така, комплектът на синия бош е доста така впечатляващ. Нека да взема подобна глава на тази, която има тук. На другия, мисля, че ще трябва да бъде. Така. Ето същата глава. Слагаме, за да проверим как пробива. Така, ще направя дупчици. Правим цигански номера тук. Дупчици, за да пробвам с зеления бошвор. Как се завъртат нещата. Така, това е доста дълго и ще проби, така че няма да снимам. Не, успя, браво на него. Така, дори успя, може би, да завива долу. Така, затова ще го сложа върху тази талпа. Сега ще използвам големия винт. Големия винт, за да проверя. Само, че тук с толкова малка глава не върви да завивам. Ами, това беше. Така, нека да пробвам тук да отида на максимално, дали обороти, дали мощност. Така, на максималното стигнах до тук. Да видя сега с този бош, ще изкарам. Тук магничето ме изкарах. На зеления бош. Сега, нека да взема. Така, това е за развъртане на ревърса. Така, не става на средна мощност, отивам на максимална мощност. Взорва се доста. Така, успях да ги закова. Сега нека да проверя дали ще мога с другия бош да развъртя това чудо. Така. Ето,
Хоп-хоп-хоп. Добре. Така, за развъртане го развъртях. Получиха се нещата, синия буш е по-мощен. Нека да пробвам отново. Връщам този буш на максимално. Еми, до тук беше силата на зеления буш. Продължаваме с синия буш, държим до края, пак да стигнем до края, малко накриво съм го завил. Така, дори се мисля, че може би, ако взема по-голяма глава, биха се получили нещата по-добре, да видим. Ами получиха за нещата. Сега развъртане с този зеления няма да го бавим за сега. Ето и откриво стана. Още едно, доста е горещо винта. Още едно завинта. До край. Идеално. Право.